Здравейте, аз съм Рос и днес ще ви запозная с безплатната игра Rose Online, или както я знаем по-български, Роза Онлайн, и моите първи впечатления от нея. Играта е разработена от корейската компания Triggersoft през далечната 2004 година, когато тя започва да се разработва в три версии. Първата е предназначена за японските играчи, втората за индонезийските и третата, която виждате в момента, която носи NA пред Rose за целият свят. Това е безплатно MMORPG, което може да си свалите безплатно от Steam. Тоест не трябва да давате никакви пари, за да играете играта. Rose Online също е съкращение от Rush on 7 Episodes Online. Нека се насочим сега към героите. Героите, първо вие поемате контрола върху едни феички, разни такива неща, и ще се биете срещу могъщи и страшни врагове, каквито са, например, пчелите, някакви нинджи, които приличат по-скоро на карфиол, и какво ли друго не, някакви репички, какво ли още не, аз вече не знам. Като за при направата на героят, вие ще може да изберете дали да бъдете мъжка или женска фея. Може да изберете между 29 различни физиономии, 21 различни прически и 20 цвята на косата, които включват и други цветове, освен основните зелено, червено, синьо и така нататък. Преди да преминем към интерфейсът, ще ви запозная само така отгоре с класовете в играта. Те са 4, като всеки клас се подразделя на 2 подкласа. Първият е Soldier, това е меле героят, който се подразделя на Knight и Champion. Вторият е Muse, което е магиостика в играта. Той се подразделя на Cleric и Mage. След това е Hulker, който се разделя на Rider и Scout. Това са бързичките, които трябва да скаутват цялата карта. И Dealer, който се подразделя на Burgess, или не знам точно как да го кажа, и Artisan. Да се насочим сега към интерфейсът. Интерфейсът е удобен, тъй като вие можете, и това, което ми хареса всъщност, тъй като вие можете да сами да преценявате кое къде да се намира по вашия екран. Тук са стандартните здраве, мана, тежестта на вашия багаж, вашето ниво на героя, мини карта, world map и един доста така интересен, не доста интересна опция, която всъщност има и в другите игри. Тя се нарича Item Mall. В нея вие можете да купувате платени предмети с точки. Тези точки обаче трябва да закупите, след като вкарате пари във вашия Steam акаунт. Така че за хората, които нямат пари, по-добре тази опция въобще да не я ползвате. Битките, както и много неща, всъщност хоткиловете са от F1 до F12, като вие сами си избирате с кое копче, например да сядате, да се смеете, да правите своята атака, своята специална атака и така нататък. Тук не липсват естествено разговорите с non-playable characters, извинявам се, които ще ви дават квестове и ще ви помогат с напредването в играта, с дигането на нива, създаването на опит и така нататък. Като цяло, навигацията е много лесна. Вие придвижвате героят си с левият бутон на мишката, с десният променяте позицията на камерата и това доста ви улеснява като цяло в навигацията по цялата карта. Естествено, това е доста устаряла система, която вече почти не се ползва. Но все пак по отношение на геймплеят не е много добра бойната система. Анимациите, като цяло динамиката, не са от най-интересните, бих могъл да кажа. Както и придвижването на моменти може да ви се струва изключително идиотско, тъй като тук няма смарт навигация, няма умна навигация и вие сами трябва да цъкате точно пред героя си, за да излезете по някакъв начин от определена зона. Въпреки това, играта е забавна за игра. За играене, извинявам се, по отношение на Day and Night Cycle. Това ми направи доста силно впечатление, като за игра от 2004 година. Ще има нощни, ще има и дневни битки, което определено, особено нощта, прави играта доста красива. По отношение на графиката, тя е добра, но все пак за годините, през която излезе играта, вече доста са устарели графиките, но, бих могъл да кажа едно огромно, но разработчиците много добре са се справили с липсата на графика, с
са го компенсирали с World Design, където ще видите много красиви гледки и определено небето е доста, доста добре направено, доста внимание му се е обърнало. По отношение на атмосферата в играта като цяло, тя е доста добра, релаксираща, не е игра, която да ви депресира или да ви кара да се чувствате някакси нещожни или аз не знам точно как да го опиша. Не е сива играта, затова допринася и самият всъщност музиката, която отново е релаксираща и просто ви кара да се чувствате като в една приказка, а вие трябва да се биете срещу злите феи, срещу злите кактуси, срещу злите дървета и пчели, да взимате техният мед и да бъдете герои в този приказен свят. Общо взето, това е играта. Като цяло аз много се забавлявах през времето, когато я играх, преди при моето запознаване с нея. Естествено, отново ще повторя, извинявам се, системните изисквания трябва да сте ги видели вече. Играта се сваля от Steam, там тя е безплатна. И искам да благодаря тук на всички, които коментират, на всички, които харесват нашите клипове и ги споделят с приятели, защото по този начин вие ни помагате да се развиваме. Благодаря ви от мен, а вие може да оставите вашето мнение под клипа за това какви са вашите впечатления и опит в Роза онлайн, а на всички други, които не са играли и не са знаят, че е безплатна, ви пожелавам приятна игра. Оооо! Как ще застреляш Клементайн, бе?